Във Фейсбук групата Забелязано в София жена с име Радостина Евтимова пише за ужасяващо държание към кученце на няколко месеца в ЖК Дървеница. Дамата се възмущава, че полицията пристига след три обаждания на 40-та минута. Разигралата се сцена провокира гняв в социалната мрежа. Погледни! До вечера ще си по всички телевизии, човек, погледни! Погледнете, хора, за какво става на въпрос! Къде го водиш, те питам? Да го убия, къде го водиш? Къде го водиш? Къде водиш, кучето, те питам, ей? Пасни сурзавата! Значи, гледа си, ще се е разцепал бой, пусни животното! Пусни го, ти казвам! Мога пусна, ще пикна полиция веднага! Викня! От публикациите не става ясно каква е съдбата на кучето.